Вау! Чакай, пак ли то е? Здравейте, искам да ви попитам какво ще пожелаете на Благовеста и на Студио 3. Чай, това е Благовеста, извинявам се, грешка. Просто бързо. Вие можете да пожелаете нещо на Благовеста от 2026 година, 16 юли, да й пожелаете нещо на Благовеста от 2030 година. Значи хващате ме с крилата и с моята орисница, с която заедно си пожелаваме Студио 3 да бъде един голям събирач, комбинат за култура и хъб за създатели. Място, където всеки да намира себе си. Прекалявате, достатъчно. Да развива себе си. Това беше чудесно. Това беше чудесно. И никой да не му дърпа микрофона. Благовеста, желаем ти най-хубавите неща да се случат. Всички събития да бъдат тук пред тебе. Всички събития. Всички да се снимат пред тебе и наистина да станеш най-големия събирач. А тя каза много хубави неща за тебе. Много хубави. Защото е хубав човек. Ма ти какъв си бе? Хубав човек.